има ли от известните личности други, които така са гледали твоите шоу-програми, така да сте хвалили? Да, много хора. Кои са ти фенове? Значи първоначално, още когато беше в апогея си Къци Вапцаров, ми беше голям почитател. Скоро не сме се виждали. Други фенове от известните личности? Да, то фенове силно казвам. Смисъл, Сега ще питам за антифеновете. Ние сме близки приятели с Камен Воденичаров, с Мария Илиева, с Емануела. Много. Ние просто сме близки. Кои са ти антифеновете? Кой не те обича? Не знам. Защото аз съм чула, че Галена Хич не те обича заради тази песен. Не. Чак да не ме обича, не знам. Мисля, много се била дразна от тази песен. Извинявай, тебе да те нарекат кокошка незадоволена в някоя песен и ти ще дразниш, нали? И ти защо си казал кокошка незадоволена? На тебе беше ли ти приятно, като се разходеше една патка в студиото на Зици, като ви викаха Венета? Тя какво ще има с мен? Тя е жената на Ботев, се е казала Венета. Не съм била аз. На Ботев? Да. Попово, не знаеш ли, Дан, колко стихотворения сме учили на времето ти? Мила ми Венето, после родината най-много обичам тебе. Не помня аз такива неща. Откакто излезе Азис, нищо не помня. Да оставим тази тема. Кажи сега за Галена, че ми е много интересна. Не, за Галена ми е интересно, защото ние ще пуснем сега песента, тя ще я слушат хората. Ако искаш ти нещо запей някакъв рефрен. Гледам те, дебелото си дупе, как показваш. Питам се, какво е той животно? Господи, фукаш се, че камера си имаш в телефона. Скрий го, че ще ти го вземе Валя Силикона. Валя Силикона е един персонаж, който работеше при мен. Това име аз му го дадох. Травестит, който обаче го хванахме така че е по-бърз с ръцете и ясно ти става, нали? Така е. Обяснявам, защото не всички знаят за какво става въпрос. Сега, ще го вземе Валя Силикона просто. Има ли във ваната чалга певица да си покаже пришитата цица? Реклама ще прави с пенис в устата. Хайде, Галена, вдигни си краката. На телефона сега си заснета. Пускаш си клипа в интернета. Безсрамнице. Имали сме ютуби порно с Галена. Тая кокошка незадоволена. Ние се видяхме, запознахме се с нея. Си как че... Да, на наградите. Ти да изпееш там песента ли? Не те ли поканиха да изпееш тази песента? Не, как ще ме поканя? Не. Сега това си е пародия, разбираш, ти много добре знаеш за какво става въпрос. Няма кой. И ако някой направи нещо такова за мен, сигурно аз ще се разстроя. Няма начин. Още повече, тя е доста чувствителна, не е лошо момиче. Така са се стекли обстоятелствата. На всеки може да се случи, на те може да се случи. Някой ти пусне някакво хапче вечерта, докато си в ресторанта, да те заведе някъде и докато си умаломощена да прави чудеса с тебе, после да ги пусне. Нали? Стига, бе! Такива работи ли се случват по дискотеките? Защо не се случва? Слава Богу, че мъжа ми не ме пуска по дискотеки. Виж какъв резин. То може да не е по дискотека, може да е някой ресторант да е. Тук си вечереш. Да. И те качат с някоя кола. Да. Ма тя случая с Галена, такъв ли е бил? Не конкретизирам, но може и такова нещо да се случи, примерно. Нали тя била с гаджето си, той ли е зашематил? Не знам какво е било, просто казвам, че може да се случи и подобно нещо. Никой не е застрахован. И после може и за мен утре да тръгне нещо. Ти ако си снимала такова порно клипче, по-добре си кажи да не. По-добре сама да си каже, не после компромати. Не съм обаче да ти кажа на една фолк певица, сега наскоро откраднаха лаптопа, разбрах. И вътре какво ли има? Какво има вътре, не знам. Няма казвам коя фолк певицата. Значи Но може и да има нещо интересно. Да чакаме ново порно клипче. Те сами ли си ги пускат тия клипчета? Не. В случая с Галена съм сигурна, че не го е пуснала сама. Значи тогава гаджето е. И е била, значи имам много общи познати, близки. Доколкото разбрах, съм откраднали телефона или телефона се е развалил и той го е носил на ремонт и там са източили клипчето. Едното от двете неща, може би. Гледа била много разстроена, доколкото разбрах. Първо след това, после след моята песен, гадна работа общо взето. Ти що написа тази песен сега? Добре, какво направя? Аз съм човек, който каквото мисли и си казва. Ти не забеляваш ли, че трудно крия нещата? Такива ли мисли имаш за Галена? Че е с пришита цица. Какво значи пришита цица? Моля те сега. Визира силиконовия бюст. Разбира се. Добре, тук си, така е. Значи, ние се запознахме, аз се извинихме и казах, че нищо лично, нали просто... Какво си извинила? Ти си я обидила, докато цяла България слуша тази песен, после ходи се извинявай. В крайна сметка така се стичат нещата. Плюс това, пък, знаеш колко много хора ми казват,
Добре, ти защо не направи тази песен? Не искам защо да не... Ма ти вика и направи страхотна реклама, тя стана по-известна покрай твоята песен, отколкото покрай това. Сега, аз не вярвам и не го мисля, но има хора, които си го мислят това, че едва ли не, тя стана още по-известна покрай това. Може ти е платила направо да я създадеш тази песен и да я рекламираш. Да. А с други фолк певици имаш такива за игра? Сега, знаеш какво, много ме фаща ядна тая интрига тук, дето се върти. Тя е покрай твоето предаване много се. Къде не бъркам от Алисия и... че аз въобще не съм спала с Валери Божинов, че пак аз съм виновна. Знае ли човек? То, айде с Бог Георгиев ме натопикам се, айде с Валери ли, моля ви се. Не, става въпрос, че покрай тебе така имаха изяви и двете... Всъщност Алисия беше, нали? Тук с Божинов, с ръка на Библията, тази Библия, виждаш къде е? С ръка на Библията казаха, че не спът заедно, не правят секс и след няколко месеца тя роди. Алисия и Божинов. Те са кълнака, че нямат нищо общо. Да. О, аз знаех, още преди това. Виждаш? Аз се познавам Алисия от много преди това, в смисъл преди да стане толкова известна. Наистина е адски скромно и добро момиче и ми стана много кофти, когато чух Златка да говори такива неща за нея и съм решила да посветя една песен на Златка. Ще направиш страхотна реклама, ти обичаш такива неща. Ще направя страхотна реклама, но повярвай ми, няма да е готина от моите песни. На нея единствено вече ми е имам приятно, идея. като казва, че е болна от спин, всичко друго така е приятно. Да. Не, това вече е изтъркана тема, тя не си показва теста. И Злат, какво не ти харесва момичето? Не, дразни ме, че говори така за Алисия, защото не е вярно. Ти пък да не си светила да знаеш кой с кой е. Аз се познавам Алисия и ми е ясно, добре, че... Златка е ходила в апартамент с Божинов. Не. Какво се прави в този апартамент? Това дали Златка се е плющяла там с... Тя е изплющяла половин България, ако и дадат аванта и през Турция и през Румъния ще ми. Няма лошо. Това е право на всяка жена. Може, изкарва пари. Евала. Обаче да говориш за една жена, за Алисия, че курва, че... Аз не помня точно какви неща каза, но каза много лошо, че е проститутка, че е парцал била. Това 100% не е вярно. Ти си била нон-стоп с Алисия, знаеш? Не съм била нон-стоп с Алисия, но съм била с Алисия. Гарантираш била съм в непринудени ситуации, в заведения, където тя не е на участие, където мога да видя много неща. Аз мога да преценя един човек, що за стока е. Повярвай ми. И аз съм кумалица. Какви интересни работи ми разказват. Добре, че съм аз вече да ти отворя очите. Ама другия път, като те поканя, пак ще чакаме така да минат няколко години, да се натрупа информация. Да се сетим нещо друго. Да, някаква друга ръка да щупиме, да отидем там да видим какво се случва. Ще те поканя, пак ще ми разкажеш такива неща, защото това са интересни неща за хората. Защото вие живеете в един по-така затворен свят и на хората им е интересно. Според мен, аз наистина не мога да си обясня как хората не могат да ги разберат тия неща, защото те са логични. Просто на тях им се развихре фантазията и почват да си мислят кой знае какви неща че се правят, кой знае какви глупости се случват, кой знае какви циркове. Всъщност всеки един човек, бил той гей, хетеросексуален, асексуален, нуласексуален, щасексуален и краткосексуален, всеки един човек си живее абсолютно нормален начин на живот. И на никой живота не се отличава по нищо от на другия. Както, примерно, хетеросексуалните си имат компании, се събират, играят си карти, коткодякат си, обсъждат си кой коя как си сплющял, същото и с другите. Добре. Нещо за финал, ако искаш да кажеш, нещо, което така на тебе много ти ми приятно ми беше. Да. Да, пожелавам ти успех на предаването. Надявам се и ти да ми пожелаеш на мене. Пожелавам ти, надявам се, ако ти стана конкуренция в някоя друга телевизия, да не се сърдиш и да нямаме връжди. Да гостувам не, всъщност може да си правим една връжда така, за да си дигаме рейтингите взаимно. И ще се плюеме, да, ще викаме. Ти си викаш, оная кокошка незадоволена, аз викам, оная надута блондинка. Не, бе, ние сме от един град, не може сами. При нас няма да е истинско. Добре, ако искаш да направим друго предаване, Попово пее и танцува. Сега в това стояне, че ми е малко трудно. Изчакаме да рода и после. Не, ще направим поповска майка, ще направим като родиш. А ти майка, аз съм, а ти. Добре, татко ще бъде. Майка и татко, добре. Добре, много ти благодаря за това участие, успех ти желая и след години, независимо дали в това предаване, в твоето или в третото, пак ще се видиме, нали? Да, разбира се.